сме в Анталия на един малък голям водопад, който се свива в морето и е много красиво. Това е река. Ето къде е. Днеска е ветровито. Сега отиваме към реката да я видим по-близо. Ето къде е реката, буйна река, която долу като водопад се влива в морето. И това е нещо много красиво. Така. И ето самолет, който минава над морето, излита от летището от Анталия, изгрева на морето. На слънчето над морето е много красив. Също ето самолета, който минава над хотела, където ние сме. Ето къде е този път изцяло. Да му кажем чао. И така. Ето тук морето пак. Не може да се ходи там, защото е около височината е 40 метра надолу морето. Не е място, където може да се слезе до пясъка. Ето го водопада. Нещо много красиво. Да. Анталия. Уау! Уау! Продължава се да е красота. Уау! На другата страна море. Ето къде е водопада, как се плива в морето. Разкош. Е разкош. Докато в България да не казвам какво се плива в морето. Фекални води, тук реката естествено се плива в морето и хората са го направили като една от атракциите на Анталия. И вау! Ето и от тази страна водопада. Красота! Вау! Уау, уау! Всичко е направено с прожектори и вечерта е още по-красиво.